с бата Васко отдея снимах шкембето, сега сме на бира и тако. Здраве, дзън пак. На здраве, цялата бана, нали? Да. И тако. Цаца и ще видим по колко билиш. Ще тако. Защото тук е много готино, Люлин. А той имаше Люлин бич тук некъде. Отсреща е така. А, да. Незрашното ограда е там е там. Люлин бич, да. Отдавна не бях идвал в Люлин, ама е готино, такова каубойско. И, да. И така. А, ай, младежи.